Щях да започвам с миксирането на инструменти и гласове, но пистата на касата не ми харесва. Прекалено много излишна информация има, която може да направим микса после по не толкова чета, не толкова чисто. Затова ще използвам една хубава функция на Logic, с която ще се опитам да изолирам само касата. Функцията Audio Strip Silence. Имаме няколко настройки. Най-важното, което е Threshold. Повишаваме Threshold и виждате, че Logic намира само най-силните. Затова трябва да се поиграем малко с Threshold, да изберем 2%. Окей. И виждаме пистата на нашата каса как е. Насечен като просто са махни тези звуци, които са над този Threshold, да чуем. Имам и барабанче останало. Сега почвам почистването. Като махнем ударите на барабанчето в пистата, в трака на касата. Този ще ни отнеме време. Имаме два тона. Момент. Дали не махнахме една каса тук? Изпуснах едно. Просто този удар на каста не е добре. Не е добре. Трябва да го наместим малко повече. Сега да изчистим излишните. Дали тая каса се пак не е излишна? Най-вероятно. Се поместим малко да се синхрон с барабанчетата.
Уха! Свърши. Така, редакцията на каста. Вече готова е да чуем сега дали ни звучи по-добре. Кастът звучи идеално. Обаче тези чинели, които се промушват на барабанчето, в пистата на барабанчето, дразнят, много дразнят тези. Добре да е. По-добре да ги оставя да се отдучават. Да. То може да идва всъщност от паралелните компресии. Явно и това видео няма да стане кратко, но нека да продължаваме. Изчистихме каста. Сега да направим един суров микс на ударните, като правим малко ефекти. Това не е буса на ударните. Каста. Това прекъсване няма как да го махнем, то е в записа. Сега, значи за барабанчето използвахме 4 звука. Сега, първия беше. Третия и най-плътния. На най-плътния го изпращам към Дълъг ревърб. Вау, баня! Но както ви казах, няма смисъл да слушат в като соло. Просто ви показвам какви ефекти. Този го пращам и към средния.
Сега, само да ви покажа. Това е Space Designer на Logic. Много добър ефект. Може да отнем малко. Самия Reverb Space Designer има Equalizer. Да отнем малко от ниските да ни дава излишна информация в ниски части. Така. Вижте, че съм отнял отново ниски части на дълги ревърб. Чувате, че има три речета в оригиналния трек. Затова на другите два къде ги пращам? Този го пращам към Tape Delay. Чувате как свири. Така, най-малко, най-тънко. Точно така, стерео дилей. Малко върху ефектите на бусовете. На хехета. Отново давам еквалайзър, като изразвам ниските частоти от 610 high pass filter. Няма смисъл в ниски среди и ниските частоти да имаме информация за чинелите. И отново екситър за малко хармоници. Без. С. Помовите да намерим мястото, където имаме томови брейк. Ето ги тук. Ето тук може по-добре. Така. Няма смисъл и те да дават информация там, където е баса и каста, да се блъскат. Съвсем лека компресия. На буса на барабанчето. Барабанчетата.
Нахам от много ниските части. Тук съм издарал за под 138. Но отново, трябва да ги чуем на мониторите след време. Да видим какво съм направил на касите. Просто тези частоти не са ми нужни. И гледам да отново да буст, да направя буст на 3,5 кГц. Взем тази атака компресия. Средна атака. Позволявам на първоначалната заколона да влезе. Кратък релиз. И в момента нашите барабани звучат. Всъщност да ви ги пусна с ефекта на барабанчето. Като махнем останалите. Гитарите. Премахам излишните ниски. Сега отново бусна 215 Hz, който, как да кажа, може да внесе малко неяснота в общия микс, трябва да внимавам с него след това. Компресор. Използвам VCA, което трябва да емулира компресор на SSL. Вижте, много слаба средна атака, сравнително среден релиз, много ниско радишо, 1,7 към 1. Просто да изравни ниските пасажи. Искаме се да сложа един ефект на тази китара, която разлага.
съвсем лек ревърб. Субмикс. И да пуснем гласовете. Тези релси Петулиния. На този етап понякога изпращам с сент към нов бус, който съм кръстил Vox Delay. Понякога оставам твърде дълго в часа, мечто обичам и желая. Та бяха тези релси петолиния. Чувате го ефекта? Какво направих? Преди да инзъпна дебделя, сложих компресор. Сега този компресор, виждате го с странни настройки. Каква ли песен би запял трамваят? Каква? Целта на този компресор е да потисне сигнала на гласа преди той да отиде към тейп дилея. Как? С сайдчейн. Значи на компресора давам сайдчейн към лид вокала, така че като когато имам и глас, потискаме сигнала, който се изпраща към тейп дилея. Когато спре да пее, компресора отваря и останалата част към тейп дилея идва. Ако имате въпроси относно това, питайте. Опитах се да го обясня. Значи компресора затваря сигнала на гласа и го отваря, когато гласа го няма вече. Пак пристига, пак минава сигнал към тейп дилея, но той не е толкова силен. По този начин тейп дилея не работи толкова бързо. Каква ли песен? Е, тейп дилея е на осмина. Намалил съм му фидбека и да работи между 290 и 2800 херца. Няма смисъл от по-високите и по-низките. Поне за мен. В тази песен. Сега ще ви демонстрирам как ще изключа компресора да чуя, че какво става. Каква ли песен би запял трамваят? Сега включваме компресора. Каква ли песен би запял трамваят? Трамваят. Каква? Дали може да се направи, ако пратим по-малко, малко сигнал към дилея. Може, но... Трамваят. Каква ли песен би... Дилея работи постоянно. Трамваят. Каква ли песен би запял трамваят? Трамваят. Каква ли песен би запял трамвая? А така, сякаш чистваме. Другото, което
ще използвам за лид вокала Plate. Но Plate е кратък, ревърб. И чуйте какво прави той. Трамваят, каква ли песен би запял трамваят? Трамваят, каква ли песен би запял трамваят? Вижте как разширява. Да, имаме много високи, много с, с, с. После ще ги оправим в общия звук. Сега на сол. Това чувате. Отнел съм ниските частоти. Част от средите. И съм дигнал на 5 херца. 5 кГц. Това е което чувате с това с, с, с. Каква ли песен би запял трамваят? Трамваят, каква ли песен би запял трамваят? Прекалено е много за мен, но трябва да видим в общия звук. Сега ще го махнем. Така. И отново идва ред на втория вокал. Втория вокал. Тук стана интересно. Какво направих? Създадох нов трак със същите настройки като първия и копирах писта на втория вокал. Панорирах ги ляво-дясно. И естествено. Както при акустичната китара. Дарох малък дилей на втория вокал. И по този начин получаваме ляво-дясно панорама. Другото. Пали песен би запял трамваят. Което правя е pitch shift. Вау, pitch shift. Така. Слушаме, от средата ще ви отпусна. Пали песен би запял трамваят. Да. Пали песен би запял трамваят. Със. Просто с няколко цента, по-ниско. Ако ще свалим микса. Същото правя и с копирания вокал. На този път центове плюс. Значи с единия на минус, другия плюс. Сложим нещо средно. 28 на микса. Слушаме. Пали песен би запял трамваят. Не, не го прави толкова фалшив, просто го разширява малко. Пали песен би запял трамваят. Ако помните от втория епизод, когато правих темплейта, направих ревърб ляво, ревърб дясно, два монио, ревърба разделени ляво и дясно. И сега реших да ги ползвам. Как? Вокала, който е в ляво, го пращам към ревърба в дясно.
слушаме основния глас в ляво и ревърба отива в дясно. Много е. Така. И по същия начин пращаме десния вокал към леви ревърб. Пари песен би запял трамвая. Пари песен би запял трамвая. Пространството между сега и вчера, където мисълта за теб ме ближе, по длани, по очи, по слепоочия, да после се проклинам трижди, да после се проклинам трижди. Очаквам искрема да се захлопне. Най-после тръгвам пред мен в тревата, безгрижно и мъдро качи Господ. Това е за сега. Следващия епизод се надявам вече микса да е завършен и да направи един лек мастеринг на крайния продукт. Има още доста работа, но се постарая да го завършим в следващия епизод. От мен, довиждане и всичко най-добро.